Добро утро от ADS Homestyle. Представям ви виниловите настилки, които предлагаме с различни класове на натоварване и износване на фолиото. Това е на марка Република. Вижте какво богато разнообразие от десени, имитиращи камъни и дърво. Подходящи са както за жилища, така и за обществени помещения. Цените са, както обикновено, много добри, най-добрите на пазара, с страхотни отстъпки. Ето вижте. Имаме ги в размери 30x60, имитиращи гранитогрес. Малките размери, подходящи за рибя кост. И стандартните размери 20x120, които имитират ламинирания паркет. Много добро изпълнение, страхотно качество. Налични са ни на склад. Срока за доставка е в рамките на седмица. Ако евентуално не са във Варна, а трябва да ги изтеглим от София. Ето. Заповядайте да разгледате в град Варна на булевард Цар Освободител 261. Разнообразието от ламинирани паркети, врати, декорации. ADS Homestyle. Изгодният път към мечтания дом.